Аляска, копрай. Копрай, Аляска. Аляска, копрай. Копрай, Аляска. Копрай. Дава ми лапа. Аляска ми дава лапа ли? О, и се облизва. Аляска като ме види и се облизва веднага. Пак ми даваш лапа. Айде, сядай тук. Сядай, тук. Аляска, тук, сядай. Тук, сядай. Не. Даваш ми лапа пак, добре. Айде, сядай там. Там. Не. Тук, ела. Тук, ела. Тук. Така, миличка. Точно така. Лапа даваш ли? Така, браво. Друга лапа? Да, същата ли ще ми даде? Същата ми даваш, а тази? Не даваш тази. Дай другата. Другата е тази. Тази ми дай. Тази дай. И защо не искаш нея да дадеш? Пак я караш на инат, нали? Аляска пак я кара на инат. Дай тази лапа, тази. Тази дай ми, дай. Тази. Дай. О, ти си опасна. Вижте я как гледа. Вижте как гледа. Така. Да, миличка. Да, хубавичката ми тя. Да. Дай лапа. Дай лапа. Лапа. Дайде лапа. Лапа, дай. Как изяде саламчето и не даваш лапа. Айде. Така, моето момиченце.